Изследователи от Университета на Вирджиния и UV са разработили нова система за видеоанализ, захранвана от изкуствен интелект, AI, наречена Semantic and Emotionalware Spatial Temporal Transformer Network, SMAST. Тази система може да открива човешки действия в реално време с висока точност и има потенциал да подобри системите за наблюдение, обществената безопасност, здравеопазването и автономните превозни средства. SMAST използва два основни компонента – модел за селективно внимание, който се фокусира върху важни елементи в сцената, и алгоритъм за проследяване на движенията, който помага на AI да разбира сложни действия. Технологията е доказала своята ефективност, като е надминала съществуващите решения в академични тестове. Изследователите вярват, че тази иновация ще има значително въздействие върху различни индустрии. Ако технологията на SMAST може в реално време да разпознава действия и да предвижда потенциални заплахи, дали сме на път да създадем общество, в което машините ще могат да контролират и интерпретират човешкото поведение по начини, които може би ограничават свободата и неприкосновеността ни. Въпросът, който задавате, е изключително важен и актуален в контекста на бързо развиващите се технологии за видеоанализи с изкуствен интелект, като SMAST. Въпреки че технологията обещава множество ползи, от повишаване на сигурността до подобрена здравна диагностика, тя несъмнено поражда и етични и социални опасения. Да, съществува риск SMAST и подобни технологии да бъдат използвани за масово наблюдение и контрол, ограничаващи гражданските свободи. Представете си свят, в който всеки ваш жест, всяка ваша стъпка на публично място се следи, анализира и интерпретира от алгоритми, чието критерии за нормално и подозрително поведение не са напълно прозрачни. Такъв сценарий е познат от антиутопичната литература, но е реална опасност, пред която сме изправени днес. Важно е да се подчертае. Технологията сама по себе си не е нито добра, нито лоша, опасността идва от начина, по който се прилага. Необходимо е да се разработят ясни етични рамки и законови регулации, които да гарантират, че SMAST и други подобни технологии ще се използват отговорно, прозрачно и в полза на обществото, а не за масов контрол. Важно е да се гарантира прозрачност на алгоритмите и данните, с които се обучават, за да се избегне дискриминация и предубеденост. Обществото трябва да бъде информирано за възможностите и рисковете, свързани с тези технологии, за да може да участва активно в дебата за тяхното етично регулиране и приложение. Разработването на подобни революционни технологии е не само технологично, но и етично предизвикателство. Необходимо е да се намери баланс между ползите от иновациите и защитата на основните човешки права и свободи. Ако технологии като SMAST станат достатъчно напреднали, за да предвиждат човешките действия с голяма точност, възможно ли е това да доведе до свят, в който хора ще бъдат наказвани или ограничавани не за това, което са направили, а за това, което системата предполага, че могат да направят? Въпросът ви засяга една от най-сериозните потенциални опасности, свързани с развитието на предсказващи технологии като SMAST. Ако подобни системи станат достатъчно усъвършенствани, за да предвиждат човешки действия с висока точност, възникват етични и юридически дилеми с огромна тежест. Възможно ли е да се стигне до свят, в който се наказва не само деянието, а и потенциалното престъпление? Съществува реален риск, че системата ще се използва за профилиране. Данните, събирани от камери с изкуствен интелект, могат да се използват за създаване на профили на гражданите, класифицирайки ги според вероятността да извършат престъпление. Това би довело до дискриминация и несправедливо отношение към хора, определени като рискови, въз основа на алгоритъм, а не на реални действия. Предсказанията на системата ще се приемат за доказателство. В съдебна среда съществува риск да се придаде твърде голяма тежест на предсказанията на SMAST или аналогична технология, пренебрегвайки презумпцията за невинност и правото на справедлив процес. Ще се стигне до превантивни наказания. В екстремен сценарий съществува опасност, чрез SMAST да се легитимират превантивни мерки срещу хора, оценени като потенциална заплаха, дори и да не са извършили нищо нередно. Какво е необходимо, за да се предотвратят подобни негативни сценарии? Ясни етични рамки и законови ограничения,
Необходимо е да се разработят строги правила за разработването, внедряването и използването на технологии като SMAST, гарантиращи спазването на човешките права и свободи. Независим контрол и прозрачност. Важно е да се гарантира независим контрол върху алгоритмите и данните, с които се обучават тези системи, както и прозрачност по отношение на техния начин на работа. Обществен дебат. Необходимо е да се проведе широк обществен дебат за етичните и социалните аспекти на предсказващите технологии, за да се формира информиран консенсус за границите на тяхното приложение. В заключение, технологии като SMAST крият огромен потенциал за положителни приложения, но същевременно пораждат и сериозни етични въпроси. Необходимо е да се подходи отговорно и премерено, за да се гарантира, че тези технологии ще се използват в полза на обществото, а не за неговото ограничаване.